Приключихме за днеска, часът е 6. Почти сме готови на 2/3 сме направили от целия офис, така че утре сигурно ще приключим. Пак ще дойда му помогна на бъджета, защото всичко трябва да се свърши много бързо и в срока, който съм си поставил. Така че да знаете, когато искате нещо да се свърши, трябва и вие да влезете в боя. Сега дали ще е боя, дали ще е шпаклов, каквото и да е, изобщо не трябва да ви пука. Ако искате да приключите това, което сте си задали като цел, предполагам утре, след 27 ще го свършим. Ще дойде Ела, ще постави камери, ще изкара контакт за телевизора, ще изкара още един-два кабела за лампи. Още какво трябваше още, нещо трябваше да направим, а не кой знае колко работа, така че мисля, че той ще свърши за един ден. И чакаме дърводелеца. След като дърводелеца свърши и той неговата част, между другото ще отида да ви покажа плоскостите, които съм харесал, да ги видите и тях и да кажете дали ви харесва, защото едната е много специфична. Текстил, плоскост текстил. Така че ще видим крайния резултат. Аз винаги правя нещата така в движение. Това ми харесва, това ми харесва.